versus Gaming Gladiators Boys and Girls. Втора и последна игра, задължително ни трябва победа. Аз набързо тук трябва да се опитам да си разчистя подаръците. Лап. И също време Liquid Sky Main 75 евро. Donation. Това нямаше изобщо нужда. Ево за което. Мерси. Да, виждам го. Виждам го съобщението. Мерси. Тя остава OG да бият и... Оставете ме да оправим играта, Boys and Girls. Мерси отново на всички. Means a lot. Really. Да. Още един подарък, който не е само за мен, а е за всички. Gaming гладиаторите банват Enigma. Това е подарък за всички. И OG стартират с Wisp. Не искат да има бърза игра, защото в принцип гладиатори така правят. Първата играят окей-иш и след това направо влизат грубо. Ще се опитаме пак да задържим нещо 35-40 минути, дано този път е победа. Батрайдер е втория банк, който правят OG и сега ни предстои First Pick за Gaming Gladiators. И между другото, Джоне, не знам дали виждаш, обаче днеска цял ден оверлея работи без проблеми. Не знам защо и на какво се дължи това. Явно се е изплашил, че ще го пренаписваш. Охо, това е много, много яко, много детайлно, човек. И First Pick Broodmother от Gaming Gladiators. First Pick Broodka. Добре, First Pick Broodka е някакси една идея по-поносима, отколкото Last Pick Broodka. Когато е First Pick, реално можеш да се опиташ да го каунтърнеш този герой, да направиш нещо. Обаче ако е Last Pick, вече трябва да играеш това, което си избрал. Mm-hmm. Да се надяваме, че Пожмана и компания ще успеят да билднат някаква стратегия на момента. Добре, First Pick Timbersaw. Окей. И Crystal Maiden. Тук малко съм скептичен за Crystal Maiden, сега ще ви кажа що. Защото то Crystal Maiden, нали, новата и така нататък, най-срещу тия грозни паячета. Обаче, в момента, в който брудката само погледне Crystal Maiden и край с Maidenчето. Просто край. Директно приключва. Да се надяваме, че няма да се стигне чак до там, ама едва ли. Едва ли наистина. Чакаме сега second pick за гладиаторите. Вчера гледахме брудката на Яторо. Това беше брудка Керри. А това предполагам, че е Broodmother offlane за Ace. И директен Pangolier пик. Директен Pangolier пик. Това път за Queen. Лошо. Тук вече е лошо. Уж нърфнат слаж бъкъл, ама е нърфнат само на първите левели. После вече не се усеща този нърф. Знаете го, този гнусния герой с Diffusion Blade, с Аганимчето. Пак Тимбъра, човек, пак Тимбъра. Не знам аз изобщо... Значи преди DM да джойне OG, супер много му се радвах. Нали? Доста добре играеше в VP и така нататък. И в момента, в който джойна OG, и аз си викам, най-сетне OG ще имат плеери, които могат да играят нещо различно от два героя. Да, ама не. Той и тия двата героя пак идват много. Играе Timbersaw, не мога да направи нищо. Играе съответно Beastmaster, пак не мога да направи нищо. Буквално единствено, и то на моменти, с един Darkseer, дето успя да... 10 seconds left. Well, 8. Да направи нещо, реално. Да износи една игра.
През останалото време или само фармим на самата линия, правим опит за някакъв пуш или нещо такова, докато неговите си бият и измират като кучета, и в същото време нищо не се случва. В крайна сметка пак нито нетворд е нетворд, нито... Нито е като тимфайт. Така че... Да, това е Pango Middle и сега тук обаче идва тънки момент, в който Бужмана вади Ember Spirit, да знаете. Тук трябва да извади Бужмана Ember Spirit. Ember срещу Pangolier просто го смазва. Буквално го смазва. Силно се надявам гладиатори да го оставят той Ember Spirit. Че да мога Бужмана да разгърне потенциала си вече, че положението е направо ножа. Ето го ножа. Вече опира в кокала. И почва да реже. Пък не са хубави тия работи. Че трябва да разчитаме евентуално другите отбори да факъпнат. Че ние да можем да се надяваме на едва ли не тайбрейкър. Пък this is not good. This is not good. We're starting in 5 seconds with or without you. Аз това протеиново бара, че не мога да го думна още сега. Само се раздразних да... Да, това май ще бъде Ember Spirit тука. Понеже вече виждам и Skyward Mage отново го няма. Но той Skyward е добър и срещу Timbersaw реално. То Timbersaw на right click малко по-трудно умира. Затова изсипваш му една кофа Magic Damage и направо го приключваш. Spirit Breaker също банват? Това май брутка кери отново, за дорачиот. Пугна също банват. Защо? Не, това май... Това трябва да е Ember, бе, брат. Стига, ако вземат Storm, това ще е грубо. Ако вземат Storm, Pango ще го бие на мид. Затова ни трябва Ember Spirit тук. Божмане, молец. Ember Spirit. Ember. Enchantress. Enchantress. Step Enchantress, Тайга отново ще играе Crystal Maiden. Дава пик сега за Gaming Gladiators. Това реално Ember може да е следващия пик. И last пика да го оставим за кери. Обаче какво кери ще е тук е въпроса. Може би някаква... Доколкото го знам, Юраги нищо да изкара някаква TA-ка. Оу, Undying за Celery. Това между другото е негов любим герой. И е много тегъв. Сега ще видите разликата между OG Undying и Undying на другите отбори, в случая на гладиаторите. За какъв зонинг става въпрос? Тук ако се чуете какво право ще си играе с това. Мирана имаме от Gaming Gladiators. Добре, и двата сапорта са готови. И сега ще разберем, брутка офлейн или брутка съответно сейфлейн е това. Аз залагам май на сейфлейн. Просто като видях как е плюс 600 дамидж този отвратителен герой и направо ми призля. Meanwhile Valve казват, ние правим всичко възможно, за да балансираме дотата и всичко да е окей. Как и балансираме дотата като герой с един шард? Има плюс 600 дамидж. Да, в коя паралелна вселена е балансирано, само да питам. Иначе вчера в чата ми казват, не се притеснявай, дролката е с... какво беше? С 35% win rate. Супер. All right.
И... Ember Spirit. Ember срещу Pangolier и на Pangolier трябва да му е супер кринджево. Трябва да си купи едно рибарско столче, направо да го опъне до кулата и да седне и да гледа божимана как си фарми. Защото ако се доближи до крипа, вече става лошо. Аре, от време на време, като има мана, може да си ползва Саш Бъкала, поне да се мъчи да взима рейндж крипа, да не изоставя чак толкова много, поне по експириенса, малко от малко да капе. Но все пак. Като цяло тая линия трябва да е 100% спечелена от божимана. 100% спечелена. Не съм съгласен, тук няма право за компромиси. Въпросът обаче е, че това е Тофу Мирана и тая Мирана май ще кампва мидъл. Тая Мирана май ще кампва мидъл и това е лошо. Другото обаче, което гледам с този Enchantress, Сеп, би трябвало още early, може би на 6-та минута с катапулта още, там 5-6-та минута да се засилва и да направо да свалят кулата на мида. Ако брутката е мид, по-скоро май не. We're starting in 5 seconds, with or without you. Не, че е невъзможно, а по-скоро не го виждам мача. Значи тук навсякъде панделки направо... Банват Медуза. И да, това нищо чудно да е Свен Кери за Юраги. С плаш. Пък и герой с много деймидж да разсича. Реално брутката не би трябвало да е проблемна. Имаме Тимбърсъл, имаме Ember Spirit. Аре, Кристал Мейден, чето и него го борим като неудобен герой за тая брутка. Така че... Може би някаква TA-ка да завъртат също. Някаква темпларка за OG и да мъчим нещо фаст. Реално тук наистина, че нещо с иллюзии също би било добре. Понеже гладиаторите май нямат нищо срещу иллюзии. И знам ли? Тя гладиаторите имат пик. В принцип може да завъртим едно TB за Юраги. Май не е лошо. И направо по бързата процедура да качваме хайграунда. И Underworld. Да, брутка кери. Брутка кери, Панго Мидъл, Underworld на офлейна, Undying петица и Мирана четворка. Кибито ми се вижда все още в оферта. Наистина ми се вижда оферта още TB. Но това са гладиаторите и тоя драфт направо ще го смажат. Защото Свена пак трябва да фарми много. А тук... Все си мисля, че трябва да ги напълват още от early game-а. Early mid game трябва да ги убием от бой. Трябва да се е раздал на Макс, нашето момче на Ембъра. И Сларк ласт пик? Защо е? Защо Сларк е, човек? И това е на Юраги Сларка.
От 10 игри една му се получава. Буквално от 10 игри една. Да. Tiger Crystal Maiden, DM Timber Soul, Septa Enchantress и BGM на Ember Spirit. Дорачи Обрутка Керри, Queen Pango Middle, Тофу Мирана, Ace Underworld и Селери остава Undying. Петичка. Защо това Керри, бе? Защо Сларк, че бе? Що бе, брат ми? Тя с това Сларк, дано поне се пусне и да избиват, иначе не ги виждам. Буквално не ги виждам. Тук трябва да имаме стакнати agility-та, дет се вика от първа минута. Първа минута agility-та искам зверски помпа. В принцип с Crystal Maiden-а те какво да са агресивни? Те срещу Underlord-а... Абе всъщност може. Може да го натегнат. Реално и Мираната могат. Той липа няма да брейкне паунса. Така че... Тук какво стана? Не се паузна ли? Срещу нашето момче. 13-2-11. Last match за Ember Spirit. 29-ти дел. Почти 30-ти. Showtime Boys, Final Game. Буквално Final Game и за двата отбора. И приключваме и с А групата. Всъщност може да не приключим, защото най-вероятно ще има и тайбрейкери. Надявам се OG да участва в тия тайбрейкери и да вземем един слот. Понеже утре започват плейофи. Трябва да кастваме плейофи. И честно няма да ми се каства, ако OG ги няма. Изобщо даже. Да, сега смокват и тръгват да се търсят. Веднага блокват този камп. О, тук е Queen. Естествено тръгват за Crystal Maiden. Веднага Blood гранатка. Тук Тайга няма измъкване. Арол за цяла седмица. И минус Тайга. Нека дадем 600 демидж на Broodmother-а. Нека Crystal Maiden да му щупим и двата крака, да сложим пирони, но да ги сложим наобратно. И този Crystal Maiden да има 15 movement speed, дори да му вземеш 16 чифта кубинки. Това е баланса на играта. Thank you for playing Dota 2. Няма тъпите олигофрени. Тимбър Сова поне се е подготвил, дигнал е Тимбър Чейн да може да се евакуира. Е, тук ще нагледат за баунти руната, ама не. Има числено превъзходство гладиатори тук, така че по-скоро не, наистина. Лард всеки път го плейсват и всеки път е толкова obvious. Моля? А, добре. Так повикам... Ей, сега ще си го динайнеш, какво правиш? Мираната не мога ти го дистройнеш, защото няма detection, така че... Да. Аре, боже мане, ти си на мидъл. Трябва Куин да реве. Трябва да му е гадно, толкова гадно, чак да се депресира и да си обръсне главата като Бритни Спирс. Чак толкова искам да го саднеш с Ембъра. Въпросът е обаче, DMQ ги върши горе срещу бродката. Това ще е много важно. Underlord-а видяхме го миналата. Пича, прави какво прави, изведнъж излиза с Хекс. Как излезе с Хекс на Underlord-а? Това чак беше незаконно. Този път обаче имаме по-различен билд. Гледам, че Arcane Boots into Pipe again. Ето вече и втори лео за нашето момче. Той играе без Flame Guard, божимана. Chain и Fist. Поне за сега е без Flame Guard.
А, така, почвай го, почвай го. Easy dodge на, на Slash Buckle. Е, сега... Оп, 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 оп! Я? Задай му! Идва ли му ботъла, да. Той на Бужма... Не, всъщност Бужма още не си купил ботъл! Защо Панголиер има повече крипа от нашето момче? Та има, има голд за ботъла, наши ги няма. Почвам да поводявам от сега. Вече имат втори лео на, на bottom lane. Гледам, че Юрай го захожда така странично. Чакаме да видим какво ще дигне. Дар пакта или паунса. Един хит само шутна се, да, един хит. Нагоре нещо се въртят някакви типове. О, на Дайнгама успял да дръпне две крипченца само. Ето го и ботъл на Ембъра. То нямаше как да стане, да. Знаеш. Да, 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 да. Направо и по плейстайла му личи. Ама... То, когато, нали знаеш, когато отчаянието е най-силно и тогава идва тилта и е сега ще видиш какво става. Е сега ще видиш какво става. Лошото е, че гладиаторите май нямат типове. Един тип само трябва да, да ударат на Ember Spirit-а и ще видиш врачанския хълк какво почва да прави. Трети лео, една... всъщност четвърти лео, една точка Lucky Shot и това, това ще проква всеки път, брат. Ето го, виж го. Хит, Lucky Shot, хит, Lucky Shot. Добре, пангото много, много дръпна по тия крипа, какво стана, е? Куин наистина ли е чак такъв звяр? Това честно, чак не съм го очаквал от Божима. Брут категория фарми доста адекватно също. DM стои назад с криповете. Време за последните лота руни. О, тук идва някаква Мирана out of nowhere. Къде са ми сепортите, ало? Къде са ми сепортите? Ето го Арова. Тук обаче не мога да обърнат. Лип. Ще му убия куриера, ма... О, тя Мираната умира, бе! Има още един лип. Божмана ще продължа да вземе. Фисте на кулдаун. О, хо-хо. What the fuck, то Арова направи 0 damage направо. Простреля го. И същото време... Наистина Арло хитне, обаче се едно не му направи деймидж. То е ясно, че е лево едно Арло, ма. What? 60 деймидж с редъкшена, той по-добър да го беше хитнал, ма. Е, поне сега тук отново сме на фул. И back in the game, уш. Само, че пангото вече ли идва с половин лево. Как става това, бе, брат? Как става това? Знам, че това му е любимото на Божимана, да, да играе хандикап, съответно enemy midlaner-а, да е почнал с first blood, с по-бързичък ботъл. Божимана е с 15 крипа, Куин е с 30, има 11-11. Много си губи линията в момента. Прекалено много. Аз тук... Не, я знам толкова ли... Оооо, той направо зарежда Rolling Thunder-а, още веднъж минава през него. Не, не, не го доджва това, не го доджва. Две точки Searing Chain има. Опа, идва и Сеп, още един хит и минус Queen. Само това може да стане една идея по-рано, момчета. Една идея по-рано. И руната е горе и това е хейст. Това реално можеше да се случи 10 секунди по-рано. И да се отървам от Панголиера. И съответно нашето момче да е живо. Защото сега наблюдавам на 6... Боже те... А, добре, ще вземе руната. На, на 6-та минута... Да, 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 да.
На 6-та минута 3K лид. То не е само Юраги, то и DM. И DM линия не е печелил малко както е Joinal OG. И, и тук му дават неговите си герои. Имбърсол, Бистмастери. И също време не се получават нещата. Просто не се получават. И виж какъв нетворк, бродката е с 3.8, фангото е 3.7, 3.300 за Underlord-а, следващия Юраги с 2.600, това е огромна разлика. И той Куин вече е 7 лео, Слаш Бъкъл 4 точки. Той просто ги прибива, това е 10-та минута дефюжъл, даже може би преди 10-та. Един сега 100 хейс, BZM, ще успее да убие Селери? О, тук да, прибираме го Undying-а. Let's go! Нашето момче долу. И ще погледа, да. А DM ки ги върши горе? Боже, тая брутка го хитна 6 пъти в рамките на секунда и половина. Ярени сега, трима са на мидъл? What the fuck? Трима сме на мидъл и Куин прибира единия. Ми е малко долу Юраги и той умира. Oh, it's a disaster, boys. It's a disaster. Явно не е било описано просто да се играе на тия плейофи. Както и на мейджерите тая година и нищо чудно и на интернешнала. И явно на този състав вече не му е писано да печели игри. Ей, Куин има ли книжка с това Rolling Thunder? Има. 5K на 8. DM от страшно много време супер слабо играе. Ще кажеш, че е истински агент. Просто... Не е само той, това е проблема. Не е само той. Ето го виж. Гладиаторите пак са трима на мидъл. Пак са трима, нашите къде са? Цеп тук и ги върти една седмица. Тофо. Бист. Добре е. Ама взимаме Мирана. Не взимаме примерно Брутка, не взимаме Панголиер или Underlord, нещо такова. Да, не играе First Blood в мета, да, със сигурност. Особено ако е на мидлейнера. Грам не играе. А, Юрагито, пак да кажа. Юрагито просто... Голяма степен от игрите ги руинва соло. Буквално соло. Е, вчера с Нагата. Ония ден с какво беше пак. Суиста едва няма байбак и направя колва. И това е. Един сега долу правят мув за Underlord-а. Трима се сега от OG. Срещу Underlord-а. Веднага попа питах Малис. Идва и Куин. Боже. Пускай си механизъм и сега ако си тръгне просто ще полудея. Още една блъд гранатка. Успяха да го убият, обаче трябваше да бъде и Божимана. Ремнант. Ух. Клоус, само че куриера му умира и тук е с ЧМЛ, това ма бяха фейсбукски на BZM, да. Поне оцеля. Ревим, горе нашия човек DM, какво прави с Вангарда? А, брутката го убива от бой. Буквално го убива от бой. Та, на 10-та минута, аз казах, че има дефюжъл, да, има дефюжъл. Ма има и Arcane Boots това Панголиер. Той е с 6K нетворк на 10-та. Те OG падат с 5. Има нещо през сервиза. И Панголиера просто влиза един Slash Buckle и Crystal Maiden ще остава на 250 HP. Това е. Тук не се огледах. Ма не, то всъщност беше First Pick Timbersaw, така че... 7 левел BZM срещу 10 левел Куин. Куин е 7-1. 7-1. Божмана е с 35 крипа. Това е двойно по-малко от криповете на Панголиера. Двойно по-малко. Looks like Radiant's top tower is getting torn down.
Ели ни сега. Кристал Мейден, че тук какво ще направи? Тук не ги виждам как просто убиват Undying-а. Така да е, Undying-а сега идва на... Те тук може и да... Ако дойде Панголера, може и да обърнат. Направо. Ама няма да стане. Queen. 8-1. Не знам, тая игра е толкова овър, че... А това какво стана направо? Като остане една секунда и си цъкнал да портваш, изчаквате да портнеш, така ли? Мулай, Чарлз, тайми рана, мидъл таура, динайнат. Сеп, направи ли батъл рефила? What the fuck? Не направиха даже батъл рефила. И се поредно умиране. Шесто умиране, човек. Шесто умиране. Те нямат какво да направят. Ужас. Буквално нямат какво да направят. Да, рефилнаха го себе и сега го пращат. Тя го пращат пак да носи вода, истинска водоноска е. Едем Тимбърсова как е? Е, Тимбърсова е добре. Уби ги от бойна линията. Добре, вчера колапса. Как направи такъв Тимбърсол, че имаше фарм за две игри напред. Избиваше ги с едно на фронта. И в същото време те не могат да му кажат нищо. Нашия пичага с Тимбърсола. Еми нито е танкъв, нито прави нещо. Не знам защо така се получава. Някъде е много сериозно куца работа. Много сериозно. Себа даже няма да го коментирам вече. Просто няма да го коментирам. Да, това май дефектен руснак наистина. Това му беше екосейбър на Юраги. Е, тук вече Underworld-а отваря телепорт. Трябва да се намеси Дием. Той пак е без мана, защото е фарми през цялото време. И както няма мана, и сега всичко приключва и за него. Първото му появяване на картата и приключи. Е, просто не им дава шанс. Просто не им дава шанс. 14-та минута Godlike с Панголера. А чакай, грозно загледане. Чакай, грозно. Enchantress за 14 минути не успя да дигне 6 лева. Просто... Не ми кажа, че това е и родовато за Underworld-а. Е, не бе, тя играта за тях е приключила. Аз не виждам Сларка как ще камбакне. Виж, той буквално е 0-1-1. И се успех да камбакнеш. Себа се появява на някои от линиите. Е, сега брутката. Един хит, втори хит. И ти го приключват. Някакво да стане. Буквално някакво да стане. Те нямат никакъв плей на карта. Абсолютно никакъв плей. Рода Ватус, Интуаро. Та игра ще е колна цирна даже под 20-та минута. Не, какъв крип ти ут ли си? Той себе е 0-8. 10к на 15. Та чак е... Вау. Underworld, погледни го. 18 армор, 2к живот. Как го сваляш? Как го сваляш? Той е като танк. Буквално е като танк. Обаче ако Дием играе Underworld-а, там нещата са съвсем различни. И гледай всякаква акция. Панголиера вече е почнал файт. Underworld-а пуска телепорта и идват. Тук май трябваше първо с Атсо да влезне. А няма значение. Те ще го чесват с Diffusion. Chain. И вече е без мана. И какво прави сега Тимбърсола? Нищо. Нищо. Рода Ватос. И тук го довършват. Или... OG. Не мога да вземат никакъв кил. DML. Crystal Maiden-а, пусна Freezing Field-а, направо гигадаличка с него. Е, буквално не мога да вземат нито един кил OG. През това време брутката горе ти върши повече от перфектно работа. Вече свали и тир 2 на 16-та минута. След малко това ще бъде high ground. Докато OG се опитват да играят срещу останалите 4-ма. О, как мина пред него за паунса. Слашбъкъл,
Трябва отново Шарал Денис да си ходи. Да, Мадорачиото няма да го пусне. И минус и Юраги, и куриера му е аут. Той сега ще тилтне. Аниме човеченцето и е колова. Да. Рин долу. А, долу пак сега е под светлината на тия прожектори. Че успее ли да го убие Тофо? Идва му пайка. Не, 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 не си тръгваш, не си тръгваш. Е, буквално ги гаврят човек. Това ви казах миналата. Еми сега ще направим една нормална игра, една окей, ще просто ще си попармим. И след това ще е бързо. Underlord-а пак е насякъде по цялата карта. Той просто им отваря телепорт и те си изсипат като Avengers. Юраги има паунс. О, Тимбър това даже байбаква. Тайга, фризинг, филд. Паунс, не успя да хване никой. Тайга е аут, Юраги също е аут. Това май ще бъде фул лайп, така като гледам на къде отиват нещата. И време да е колваме, бойс. Това просто е агония. Няма за къде вече. Да, няма за къде. И Юрагито е колва. GG и направо лефтва. 5 на 27, 20k лид на 18-та минута. На факин 18-та минута. Holy fucking shit.